продължавате подготовката вече за още по-сериозните изпитания с националния отбор. Как се чувстваш ти след натоварената програма? Успя ли да си починеш след всички тези мачове, които изигра? Ами да, починах си. Имахме цял месец да възстановим. Мисля, че даже повече от достатъчно. Аз всъщност трябваше да се включа утре, но така се случи, че дойдох ден по-рано. Починах си. Това важното при нас е психически да се починем повече от волейбол, отколкото физически, но да, мисля, че всички са доста отпочинали и свежи. Може би и това, че записахте и добри резултати, ви помогна за това психически да си отпочинете, тъй като нямаше нерви и всичко беше окей. Така, когато приключим с положителни емоции, а не с отрицателни, почивката е по-приятна и идваш зареден за още такива емоции, защото се пристрастяваш. Очакваш ли ти толкова положителни емоции, толкова много победи да запишете, да спечелите тези два турнира, които в крайна сметка върнаха България в елита на женския волейбол? Ами, честно казано, да. Очаквах, защото работихме много и мисля, че всички имахме много голямо желание да отидем там, където всъщност ни е мястото, в Лигата на нациите, да играем сред най-добрите. И да, очаквах. Крайна сметка, беше ли ви лесно в тези турнири, тъй като тук следяхме вашите резултати и виждахме как правите чисти победи, печелите, поне за нас лесно мачовете, така ли беше и наистина? Ами не, не беше чак толкова лесно, наистина имаше много слаби противници, но имаше и отбори, които са на нашото ниво и с които доста се позорихме, но не, даже в в Златната лига преди да я спечелим, заради загубата срещу Азербайджан там, заради точките, даже не беше абсолютно сигурно дали ще се класираме. Трябваше след това да победим всички категорично, но го направихме. Справихме се. Наистина имахме желание и искахме да го направим, затова се борихме. Какво най-много ви помогна за това да направите тези резултати? И треньора каза не веднъж, че важен е колектива. Наистина ли толкова добър е колектива в отбора, за да ви помогне да запишете тези резултати? Ами да, истината е, че колектива е много важен. Тренера и ръководството се постараха да не ни липсва нищо. От към организация нямахме никакви проблеми, нямахме този емоционален товар, който примерно предни години може би по някакъв начин ни е пречил. Единственото, което трябваше да правим, е да играем и да тренираме. И да, той много спомогна за това да се получи добър колектив. Помогна ли това, че той до голяма степен познава вашите качества от клубното първенство в България, работил е с голяма част от вас и реално погледнато се познават отлично? Да, разбира се, че помага. Той е много добър психолог, освен всичко според мен, и знае как да подходи към всяка една състезателка. И да, мисля, че това, че ни познава, той ни познава повечето от деца. Смисъл, ние сме работили на световното в Мексико 2009, той също беше с нас. И познава ни всички, да, доста добре. И знае как да подходи. Предстои сега световно първенство. Разбрахме, че целта е влизане в първите 8, според теб, доколко е възможно това. И по-възможно ли е след като записахме тези резултати? Не мисля, че това ще повлияе. Да, направихме нещо много хубаво, но то вече е минало. Трябва да се съсредоточим върху следващите цели. Реално е 8-мо място, реално е по-предно място, но както вече казах и в други интервюта, всяка година тръгваме с голямата кошница, с обещания и така нататък. Аз не искам да давам нито обещания, нито прогнози. Искам да отидем да играем добър волейбол и да се свършим работа по най-добрия начин. Надявам се да се случи така. Оттам нататък. Сами вдигнахте летвата, ще успеете ли да оправдаете безспорно големите очаквания, тъй като и обществото, феновете на волейбол ще очакват повече от вас? Ами надявам се. Надявам се, защото наистина борихме се доста за да стигнем там, че да играем сред най-добрите. А и мисля, че имаме качеството да се борим и да играем наравно с тях. Това е целта. Смисъл, българския волейбол винаги е бил с много силни състезателки и на много високо ниво, винаги нещо ни е липсвало. На този етап мисля, че всичко върви нормално, само да сме здрави и ще покажем какво можем. Надявам се наистина да имаме още успехи и да радваме хората. Преди години, ако не се лъжа, имаше част от твоите съотборнички и негодуваха, че не се обръща толкова внимание на женския национален отбор по волейбол. Винаги мъжкият им е по-централно внимание му се отделя и от фенове, може би. Споделяш ли това мнение и сега това дали според теб се е променило след последните два месеца?
Ами да, имаше го това нещо, наистина се обръща по-голямо внимание, както от феновете, така и от федерацията, но това, разбира се, беше напълно нормално, тъй като мъжете на този етап и тогава имаха много повече успехи. И винаги са имали по-големи успехи от нас до този момент. Надявам се нещата да ги изравним. Ние не искаме да се съпоставяме с тях или по някакъв начин, просто... Но за момента наистина всичко е както трябва. За нас организационно всичко е идеално, много добре, така че надяваме се да се запази. И то от нас и зависи. Зависи как играем и как се представяме. Какво трябва да направите, за да достигнете до тази осмица на световното първенство? Има ли нужда от подобрения в някоя от фазата на играта? Подобрения винаги има нужда. Трябва да работим здраво, трябва всички да тръгнем с една цел, с една кауза и да работим за отбора. Според мен е това.